Изпращаме една сполучлива, според мен, година за ОФК Пирин. Разбиращи от футбол хора знаят какво постигнахме при този формат на група, който беше 10 отбора. Почти невъзможното се случи при нас. Аз неведнъж съм го казвал, че много малко хора вярваха, че можеше да останем в групата. Но така с общо усилие на футболисти, треньори, ръководство и публика се случи нещо, това нещо, което всички го искахме. Влезахме малко неподготвени в първенството миналата година, но така в процеса на работа нещата се изчистиха и накрая финиширахме както трябва. Новата година започнахме с нов треньор. За този полусезон, какво да ви кажа, всички виждате, че отбора върви добре. Място, което заемаме за момента, не е удовлетворява, но е нещо реалистично. Като изключиме малки в началото на сезона така проблеми в гостуванията, мисля, че отбора стои добре, играе добре, все по-добре и по-привлекателно сравнение с миналата година. След изгонването на Муеци, ще се стремите ли да търсите нов нападател? Муеци не е изгонен. Малко грубо звучи изгонен. С Муеци се разделихме по взаимно съгласие. Просто и той иска да потърси на друго место своя шанс. Тук мисля, че достатъчно време му беше дадено като чужденец да се утвърди и да покаже качества по-големи от тези, които футболисти разполагаме, наши местни. Не го показа това нещо. Не може от тези мачи, които е играл, да няма вкаран гол. Ние сме взели нападател, който трябва да вкарва голове. Има така и леки други неща, които катализираха нашата раздяла, която няма да коментираме. Но просто най-приятелски се разделихме и нямаме нужда да взема място на чужденец. Молодец ли е... За, да продължа за въпроса за нападателите. Във всеки един клуб България търси нападатели. Но както виждате, български нападатели няма. С изключение на Камбуров, който е от старото поколение. Виждате от младите за момента нито един не мога да покаже качества, даже да се доближи на близко до качествата на Камбуров. И затова всички търсят нападатели от чужбина, което струва много пари и ние не можем да си го позволим на този етап и затова оглеждаме се за нападатели, които могат да ни свършат работа и които са по-качествени от нашите, които имаме в момента, но да са на цени, на които ще са с претенции за заплата, близки до нашите възможности. Имаме набелязани. Ще се търсят и двама или трима футболисти, които да увеличат конкуренцията в отбора, не толкова да подсилят отбора, защото ние си знаем нашите възможности, вярваме на всички момчета, които са в отбора и неведнъж сме доказвали, че това са ядрото на отбора, е това, което е в момента. Отчитате ли някакви грешки в селекцията и на вече имам предвид Александър Ханс, Димитров, които се оказа, че не могат да помогнат на Пирин в полусезон? Грешки, ние ако знаехме, че ще направим грешка, нямаше да ги привличаме. Не мога да кажа, че са били грешки. На етапа, който сме ги взели футболистите, на нас са ни били нужни. Сега е момента да видим, да си направим равносметка дали тези хора вършат работа или не. И както виждате, с Муеци и Илия Димитров се разделихме. За Александре Ханс съм на съвсем различно мнение от вашето. На всички е ясно миналата година какво представляваше за Лудогорец. Никой не го броеше. Даже имаше подогревателни статии от ваши колеги. Защо е бил привлечен за толкова много пари такъв футболист. Виждате сега къде е какво. На чужденците, особено на бразилците, им е нужен адаптационен период, който е така за някой по-кратък, за някой по-дълъг. Надявам се през втория сезон Алехандре да покаже качествата, които има. Защото по време на подготовката немалко менеджери ни питаха откъде сме го взели този футболист, защото той не е за отбор като Пирин, а за някой по-голем отбор. Аз малко така им се обидих на тези неща, защото Пирин не е малък отбор. Пирин е отбор с история и с един сериозен
клуб, който за в бъдеще се надявам да стане още по-сериозен. За Александър Ханс ще говорим за лятото. И ще си позволя на Хаус за още един въпрос. Може да не съм прав. Как се работи в клуб, който поне според мен няма стабилно лоби, имам предвид съдийските отсъждания. На мен ми намеква, че нямаме лоби, което да защане за пили, да си ръководи нормално. Какво значи да имаме лоби? Лоби значи да ние сме такъв клуб, който е те първа прохожда. Всички го знаят, въпреки че Пирене има и лотаста във време в футболната история на група. Но като клуб сме доста отскоро и все още се изграждаме както трябва. Пропуснати са доста години назад. Знаете, всички тези два фалита направо са били пагубни за клуба. И се надяваме този път това нещо да не се случи, да положим и добри основи за бъдещето, които след това вече да няма проблеми в всеко едно отношение. Моята болка е в школата. За лобита да съдиите няма как да имаме, а и мисля, че няма нужда да имаме лоби, защото разчитаме, че съдиите са това да покажат на терена, да отсъждат това, което виждат на терена. С големите не може да се сравняваме. Там парите са огромни, съвсем различни, влиянията са огромни, така или иначе всеки се образява с големите. Не само в България, във всяка една друга страна големите отбори са толерирани от съдиите. А болката за школата каква е? Това, че не мога да извадим футболисти за първи отбор, готови. Доста е разбита школата. От 2-3 години се работи така, откакто общината се е взела, се работи правилно. От предишните години са направо пропуснати. И точно там е пропаста, която не е дели от много други отбори, които са в А-група. Всички фенове казват, дайте си вземем момчето от школата, но виждате, ние миналата година, елитните 19-годишните, останахме в групата последния матч. Това значи, че нямаме подготвени момчета. Единствено Кирчо Грозданов привлекохме. Надявам се тази година да имаме така един-двама пак да вземеме. Но икономическата обстановка за мен е първо на първо е много важна. В изминалите години родителите гледат където се не се плаща. Другите школи предлагат големите школи като Лудогорец, Литекс, на времето сега вече ЦСКА, предлагат по-добри условия от тук. Момчетата се лъжат, отиват и след това разочаровани се връщат, но вече по съвсем друг начин се гледа на тях. Подбора, който е нужен да се прави, вече всеки един отбор е, нужен, е задължен да има детско-юнически футбол, не е като едно време. Защото всеки не казва, вие при вас е лесно, защото имате си школа, ще извадите футболисти, но на този етап не е така. Много се надявам да това да се възвърне тази сила в нашата школа, но ще трябва много труд от абсолютно всички. И трябва много търпение от феновете, защото не е лесно. И аз искам нашите фенове са като феновете на Ливърпул, но не се получава. Да бъдат винаги с нас и в победи, и в загуби. Просто малко трябва търпение и нещата ще си дойдат по местата. Надежда, Надежда, приключи ли да почваме има или това? Не. Старши треньора Стефан Генов каза, че много внимателно ще селектира новите попълнения. Съгласувате ли ги изцяло с него? Абсолютно. Всеко едно попълнение в отбора е след негово желание. Нямаме привлечен човек, който да е казал, че този човек не му трябва и да е взет в отбора. Това е абсурдно да се случи при нас. Както и сега. Значи, хората, които се освобождават след съгласуване с него, се прави всичко това, което е за момента. Не казвам, че няма да има и други освободени. Може и да има, може и да няма. Зависи от това, което може си позволим да привлечем по-скоро. Ние нямаме и много футболисти. Ние сме сигурни от малкото отбори в А-група, които разполагаме с 22-3 футболисти. Ни нищо повече. Купата на България приоритет ли е за вас? Приоритет не мога да кажа, но ще се бориме за купата до последно. При всички положения. Имаме традиция в този турнир.
Надявам се тази година с този четвърт финал, който сме домакини, да го спечелим на всяка цена и след това вече полуфинал отива на два мача. Там вече съвсем различно става. Искрено се надявам да стигнем пак до финала, но нищо не се знае. Гъстено е първенството, много кръгове ще има, много мачове ще има. Много се дано всички футболисти са здрави, да могат да бъдат пълноценни в престроетния ден на шампионата.